Фуенте, ой, нали събираш? Да. Верно ли? Да. Да, бе. В някакви шантави бизони беше събирал. Да, трябва да знаеш, мога да ползваш за огън. Или за някакви машини. Аз мисля, че кажеш, че мога да ползваш за храна, батле. И често да е интересно. Ти представаш ли си? Представаш ли бата за лайна? Не. Не ще лайнават. Батски го бизона е направен мега якото е. Бата, всичко изгледа някакво супер готино. Don't stuff, я ще лайна. Better drink my own piss. Е, тук поне имаш вода, рекичка, докато храна нямаш вид. Мега тъпо направя тази ръка, бе. Ема е някакво забавно, не знам. Е, връзваш се с концепцията на играта, да изгледа шантово. Това е главното, да. А ти имаш ли вече къща, щоба като Майнкрафт? То се прави на тент, ето мозкаш. Аха, и ти имаш ли тент? Не. Добре. Аз имам някакви машини, три капана за зайц и един чест. Е, добре се справя. А, какво е това? Тая машина, да пича на... Тъсно, не на псевдоробот. Повече рецепта, прец. Мисъл, да. Имаш поздрави от Уитката. Е, не го знам. Охо, фанал си зайчето? Да. А там... Не, убивай зайчето, не! Уби зайчето. Бърфле, защо уби зайчето? Не са само едно лайно. Горя. Бати. Бати лайната, ба. Виж по-оби зайчето. Лайна, оде. Айде това да те пречи на двойник ли, кога с някакъв щит там. Е, имам повече рецепти. Но аз мисля, че е нещо такова да гони птиците. Да, между тя сме ме цикъв, че е нещо такова. Улудял съм, вече виждам сега. А тия зайци не ти даха много... към храната? Не, не ми ще умра. Е, 81, е добре. Даже ще имам още. Ело е, като съм до него и тук ми взеят разни рецепти. Ето сега ще си направя някакво бейзик. Не, трябва ти още... Ой, да, май. Не. Това е брутално. Не ти трябва да повече лайна. Добре. Добре, сега. Ти нямам фото на сега. Ай, ще трябва плант съм кропс. И ти нямаш май... Плант ми се да носи семе. Ето. Трябва много семе. И ще изведеш това семе. Това... Тос Марио... Марио Из... Казва, че се чуваш слабо. Пак ли, бе? Не са ще чувам. Да, рентър чува се слабо. Даааа... Не съм да не мога за какво ще... Чай, я да чуя какво слушам. Имаш... С това с Windows 7 ли си? Да. Еми, значи там долу де ти е това като за... За звука имаш един миксер, ело там. Давай жълто, чуваш се някакво... Някакво такова слабинко. Не съм се върчил микрофона, бе, знам. Чувай. Брой? И намали се найде това музиката. Да. Така не е ли малко силно? Не знам. И ай така май ще... Ай така май е добра вече. Е, най-дай го намалих, но и си бърфе. Аз сега го слушам. Не, аз го намалих уж. Чай, сега ще ти кажа. Сега така е добре, казвам. Не, нещо ме добре, ара. Да, така е добре. Айде, става тъмно. Нямаш лайна. Имам трева. Охо. Гледай къв ми е бърдясъл героя. Ааа. Ти
тихо, тук трябва да се бръснеш ли? Да, има бръсначка. Патях. Айде. Ей, аме. Къде беше, бе? Става тъмно. Брадяска, някакъв поп. Да, бежи. Е, прави да се обръсне с шъвъл. Мога да се получи. Не, бе, има си Razer. Не знам къде беше. Да не е в мечовете. Е, там търси. Дабъл, рейнбол. А, ева. Аз ще си направя, аз се обръсна. Къде, бе? А. Ема, аз понявам пръчки. Разор. Razer. Разорче. Разор. О, какви сте яки кристали, бе. Глей, облаците мога гледам. Като зъмна. Бъд якото. О. И те са стил Майнкрафт, яко квадратни. Но ясно ти какво искаш. Яко пикселирани облаци, въртле. Тежко, тежко. Абе, дали мога си обръсна героя Гого, бе? Ще го правиш, ще го правиш утрес на акитата. Но ясно. Утрес на бизоните. Акитите бизони. То между другото тук мога да тенваш прасета да ти помагат. Прасета? Да, те си бият с тебе заедно. И какво ще фанат леко опаташ повече по предината ли? Те това, как си бият прасета? Ми не знам, много е странно. И градини копат, да. Бати уид. Това е някакво универсално прасе. Всичко прави. Дио. Е, я чай малко, че маш. Афъкъс малко. Окей. Е, ти хубаво си афъка, ама огън не ти отива на кин. Айде. Сега ще го издадат. Ще го издадат бизоните. Това не е на добре. Дева, паузиране. Паузиране? Да, бе. Дуняк. Трябваше да видим какво ще. Да, тук ми стана интересно. Да, бе, дали ще гушне букет. И там какво ще му правят? Между другото, тук е... Кво ти правят? А? Не знам какво ти правят. Майнкрафт сервер, цаца. Да. Аз момент съм в... Къде съм, бебата? What the fuck? Това не е ли... Това също какво е, бебата? Не, не е това света. Махна го. Да, не виж, че това е света. Не, не. Само Левски. Само... Само... Добре, приема се. Само Левски се приема. I'm so hungry. Умри от глад. Умри, гове... Чай, че нещо се задавих. Добре. Спокой, брат. Споко е врат. Врат или брат? Врат. Последно. Врат. Врат. Да, зари. Флинт. Ви сте очи дете гледа в тъното, е? Еми, защото поудявам, брато, бе. Това са рейписти. Те ще ме изнасилат някой ден. Които го чакат само да му отиде в огъня на киновата и ще има... Рейп парти. Ще има гангбанг. Гангбанг тъннат. Ей, брадата още ми порасна, гледайте. Какво ти порасна, бе? Брадата. Виждате ли тази сянката? Ай, ти пичаш на Чубака, бе. Уоу. Верно го е пораснала малко. Я, не го бръсни, братан. Виж ли? Да, виждам, не го бръсни. Колко е максимум? Ми не знам. Бате, усти го да си катроби зон крузовър. Да, бе, после свърза така. Супер, яко чудо. Това обикалям света. Е, вземи цветенцето. Махай се, птицо. Птицо проклета. Да, птица, какво прави? Щеше да ме открадна семето, което аз ям. Защото съм беден. Кара го на семена и лайна. Не може да се правиш фермички? Е, аз съм наприл, но той едва му расте това. Ети, между другото, сега мога фъртелайзер с малко ако. Ми трябва да взема малко ако. Хайде. Добре, да. Да ходим до бизоните. Време е да отидем на пътешествие за лайна. Ето, първото лайно.
печени семена. Уоу. Много мухи. Аз такова ям, да. Семки. Не, общо взето. Не знам как се храни с три семенца, ама е добре. Добре да кажеш. Кът партизаните, какво? Много ясно. Съм втората световна. А можеш да убиеш бизон и да го изядеш. Тук между другото оръжие има ли? Мога да го убия, да, ама тя ще ме изгърбат тук. Има оръжие. Иначе викни си едно бойно прасе и... Да, гледай колко са бизоните, те ще ни изгърбат. Е, ако примерно принимавиш единия, мисля, му направиш, не знам, някакъв капан и после... Там някакъв съм... О! Фанизайка! Фанизайка! Но... Гледай, те викат като тако. Бизоните? Като серът. Бах ти, браталите! Да, бе! Да, бе, ти го не видя, той е тук, що издрева, братле, и за Изака. Да, бе, да. Аз съм с малко дилей. Е, нормално, то всички са с дилей. А те всички са с дилей. Е, аз тук що го видях. Да, ти си яко дилей, сметни. Не можеш да си посадиш нещо по-гениално от семена. Семенце. Кво? А, бровинки мога посъдъпав. Ми да. Еми, не мога събърш. Еми да прииси нова градинка, бе. Нямаш ли тук нещо подобно на бонмила? Е, войната, ама само поведнъж явно мога. Защото сам не можеш като прах. Да. А те изгъсна огъня, бе. Що е на войно? Да, между си добър план. Добър план е да слоеш малко аки. Малко лайно. Некой да е писал нещо в чата. Да ви, аз съм на фулскрин. А, Валатар, ти какво е изпуснал? Еми много неща. Значи как се взима това една първо? Да, това беше много интересно. Бизоните как ръват. Да. И серът. Да. Не знам, полудявам и виждам сянки. Aliens. Сянки? Къде? Аз виждате, не виждам нищо. Аз видях една точно. Понякога... Е така, като стоя и се загледа. Те са леко прозрачни. Да, сега преди малко мъж. Махай се! Така, водиш голяма война с птиците. Да, но са досани. Няма ли някакви подсалки? Какво? Няма ли нещо като плашиво, примерно? Ами не знам, сигурно има. Не съм стигнал до тук. Се трябва само да събереш някакви буровинчици, после ги да се То ми трябва такова, меч. Ехе. Аз хубаво го на този зайка, ма. Давай, ще го изнасилиш. Краснах, братва. He's looking for carrots. Охо, вече имаш, братва. Там е трета, ма. А, аз ще нищо интересно. А, това е бат яхта игра. О. Да, бе, жази ги еден си проект. Ме се струва малко скъпа за 14 на врака. Уоу. Да, има нещо такова. Това те е Battlefield ти почти 100 лева с тия. Перфесия. Е, дяволото е малко повече. Е, да, бе, Battlefield е по-интересно. Майнкрафт ти колко? 20 ма беше? Не, повече беше, бе. 20 евро, май. Евро, да. Minecraft.net. Тук-тук-тук-тук. Друг, но ако се сече дърво, трябва да цъкаш. А, затова. Така един клик ти едно удърно сбрата. Затова ли спамиш като див и ще слив? Ммм. Да, бе, 20 евро, как? Еми, най-си. 40 лева. Ммм. Е, аз се посъда дървето тук, аз забрах, че може. Еми, давай. Давай, маленьки Тимо. Еге, сада, фиданк. Фиданчици. Май нещо не ти си получи. Ба, Саш ли виж так? А, получи ти се. Ще си създаваш хубава обстановка за живот. Да. С прекрасни дървце. Между другото, искате ли ви покажа нещо яко? Да. И ти не можеш да си изакаш?
Не. Само да намеря някъде дървета.